тази на Атанас Илиев, който виждаме с един много сериозен улов. Сега, за да не се правя на голям разбирач, но шаран ли е това? Шаран, да. Шаран. И аз не съм рибар, но че шаран. Зодия риби съм, ама не съм бар. Никаква представа няма. В живота ми имам точно един риболов, на който стоях шаран, с дядо ми, Бог да го прости, около 5 часа на реката и в момента, в който на 5-я час хванах една рибка, той каза супер, да си тръгваме. Това беше, да. Аз също не мога да разбера какъв е чара на риболова, но убедена съм има такъв. Знам, че хората там действително си тренират и нервите дори до някъде, понякога оставят така злободневието на заден план. А видях и много други снимки в профила на Атанас Илиев. Очевидно си е запален риболова. Между другото, не са малко футболистите в FBET Лига, които си отдъхват точно чрез това хоби. И като цяло спортистите ми прави впечатление, така че поздравление, със сигурност този улов ще влезе в употреба, може би още тази вечер. Не знам кой ще се бори с въпросния шаран по-късно за вечеря.